се оказа... Майче, дали сме с зимни гуми там? С зимни гуми ли сме? Не знам, до 15 ноември трябва да сме... Не знам дали сме с зимни гуми на самолета. Да. Какво ще правим, не знам. Не знам. Добре, че на Кипър е топло. Да, и колко дига. Също е много важно. Колко коня. Колко дига според теб? Колко коня дига? Не знам. Ще питаме пилот. Ето от другата страна, нашите колеги се вихрят. Но това е кратко турне. То таман ще почне и ще вземе да свърши. Току-що излизаме от Пафос. Това е нашата скромна компания, нашия домакин, наред с продуцента. Но това е положението. И ето това е жестоката кипърска степ. Тук останеш ли е трудно за оцеляване. Много приятно. Това е летището. А там е морето. Ах, морето! Ах, морето! И водява. Ето там се е родила Афродита. От тази скала. Той малкият ли? Там. Или тази обща? Тази малката. Това е малката Афродита. И ето тук нашите домакини. Страхотни морета. Браво! Много добре. Изключително. След толкова години пак се връщам на същото място. Лазаре, стани за да седна. Това ли е църквата на Свети Лазар? Да, тя е светена вода. Долу е една от Ние малките тук чешмички. въртим, нали? Да. Отиваме да въртим. Ето. Това, ако имаш някакво заболяване, някъде се боли нещо, главата ти мажеш се и ти минава главата. Нали, напръскваш се с водата или кръгът се схваща, мажеш се с водата. Може да си скъпеш се. Да, майка ми като дойде последния път, тук крака, ръце, всичко мина и сега не знам колко е вярно, но казвам, мен няма вода. Силата на вярата. Това е топ 10 плаж в света. Нека да видим. Така е положението. Топ 10 in the world. С хубав плаж. Интересна работата. Аз всички съм ги приготвил. Слънчака. Слънчака 2. Какво предлагаш? От създателите на Слънчака 1. И най-хубавия плаж топ 10. Много се заколи. Не се купуват както в България. Ако имате стотинки да оставите за дарение, слагате и вземате колкото свещички искате. Ако нямате стотинки, вземате колкото.
Тук вече е Коледа. Тъй нареченото място Зиги, което ще ни предложат разни риби и хубави неща, където ще можем да опитаме всичките морски дарове на кипърската атмосфера. Ето, минаваме към градината, за да видим какво ще ни предложат тези хора с платата и с всички тези неща. Ето, тук сме до морето. Ето, това е жестока трапеза. Най-накрая ципура. Тук са Октопус. Октопус. И сепия. И сепия. Октопус и сепия. Това е мезе, тъй наречено, нали? Аз просто не знам кой ще го яде това цялото нещо. Има и рачета. Ей, сега Тодор като дойде, ще изяде всичко. Тодор ще изяде всичко. То всичко е за нас. Ето тъмън, почнахме и взехме да свършихме. След колко дена цяло двудневно турне Майко Мила от Джузепе Верди. Леле. Уморени хора, уморени съдби, умориха се крилата. Толкова жестоко нещо. Аз от Америка